Здравейте на всички, включвам се с това видео, което ще видите и ще монтирам. Сега сме четвъртък, 6 март и съм подготвил една изненада за силето за 8 март, но тя не знае. Място, хотел с басейн, тук в Ирландия, на който ще отидем, но тя не знае. Тя си мисли, че ние ще ядем вкъщи, ще поръчваме храна и така ще прекарам 8 март. И знае, че ще купа цветя за 8 март. Но не знае, че съм приготвил изненада. Ще видите цялото клипче, как и казвам да отиде, че съм приготвил изненада, трябва да се облече. Трябва да си оправи багажа, да си подготви раницата, да оправим детето раницата и да тръгваме само, че отиваме някъде, не знам до къде. Така че насладете се на видеото. Приятно гледане. Добро утро. Дей! Спри, хайде да запишеме. Дръпни шторите. Айде, да се вижда по-добре. Дърпи, хубаво така. Айде. Да си приготвиш малко дрехи. За какво? И мама да си приготви малко дрехи. За какво? И ще ходим някъде. Меско? Да. Имаш един час, ще оправиш багажа. Багажа? И ще дам един жокер. Слушай си пански. Пански! Пояса. Пояса! Един час. Тата има сюрприз. Ще видиш. Но ще събръщали да спим. Не. Няма да спим тук, влез. Да! Къде са пуските и пояса? Мама знае. А? Дразниш детето. Не. Няма да спим тук. Не. Къде отиваме днеска? Не мога да ти кажа сега, ще видиш. Не трябва да гледам червените сапчица. Той всички да си останеш тук да я червени сапчица, да не ходим никъде, така ли? Да. А? Да. Так. Дрехи. И моите дрехи са готови. Горе-долу. Да, тати. И видим мама дрехите. Аз имам повече дрехи от твои. Добре, на мама дрехи искаш ли? Да. Айде. Руки. Рокля, да. И панс. Твоята рокля ли ще ме дадеш, мама? Една от твоите рокли. Ай. И банс? Те са малки. Хайде. И аз съм малка. Не, те са голяма. Тубото ти голямо. Тялото ти голямо. Тялото е голямо, дупото е голямо. Не. Моето не. И да пробваме на мама, може да се съберат някой от твоите. И Хайде. Идвай. Къде ще ходим? На Белфаст. Не мога да ти кажа са точно къде. Там в Джермани. а виж колко дрехи имам аз. Хайде, бързо. А, Хайде, Това е чакай. чизри за байвани. Отиваме някъде. Къде ще ходим? Добре, не идеш. Не мога. Your travel plans today. Have a wonderful rest of the day. And just before you go, there's also a brief post-call survey that you can participate in. We'd love to hear your feedback today, all right? Thank you so much, appreciate it. Тати, можеш ли да държиш това? Тати, къде го сме? И винчето ми. И винчето ми, тати. И сами. Мама, идва ли? Още не. Тати, кажи ми къде отиваме? Не мога да ти кажа, тати. Имам... Хайдите! О, как... Тара. Сега... Ще падне, мамо, там. Може сега от летището да си вземеш? Да, може. Искаш ли? Мамо! Какво се смее, хайде. Къде ще наложиш? Да видим са. Не мога да ти кажа. Тайна е. Няма да е от летището със сигурност. Ето. Нейният нюх почва да се обажда за това. Детективския нюх. Ясно.
изглеждаше доста добре. Сега отвън не изглежда много. Кой знае какво, но сега ще имам отвътре. Индиански ресторант, искаш? Ивон насам. Тате към асансьорите сме, тате. Тя се едно са вкъщи, бе? Да. Снил? Не, тук навън. Добре, да. Ще ходим поведеш. Чакай сега къде се ставите сега. Тук ли си? Включвай. Близко? Иван, този букет. Виж, има букет, цветя, мамо. И лампа. И как се върши лампата? Има и бомбони ли е това? И кош тук. Как се радваш чоклет? Сега си му? Благодаря. Така, един рум тур да направим. Комплимент. Кафенце, чайче, сладки, кетъл. Това е букетът за 8 марта на Силвето. Гледката не е много познато. Но пак е добре. И сега баня да види. Добре. A few moments later. Ти имам фитнес сега. Не така си. Да. Исто ще потича. Ама ти Иван ще направи малко бицепс. Пак ще направя бицепс, ще кажеш. На първи етаж ли е това? Да, първи етаж. Да, хитко. Имаш граунд флор. Е тук вляво сега. Вляво. Тук е и такова. Тук е и... Да. Върнахме се от фитнеса и сега отиваме на басейна. Понеже бях запазил за 4 часа, сега е 4:05. Както винаги закъсняваме. Леко Ивонка, не памет. Натиски.
Нула. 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 Къде ти е сам? На басейна. Ти покажи как се купуваш. Добре, виж как плувам. Добре, мамо. Тук вътре. Добре, мамо? Добре, мамо. Добре, Айде, давай плувай, жабаш. Айде, заедно с мене, давай. Браво. 2, 3. Давай, давай, бързо. Водата е добре, виж, че като им звънях, каза, че е 28 градуса, обаче не е студено, в смисъл, в началото е студено лекичко, обаче като влезеш, после е много приятно човек, наистина, не е изобщо нито студено ти влезеш. Приятно е, виж, той е за плуване това. Хубаво е, ти просто сега мъчки да влезеш, ти е студено, обаче е хубаво да не е студено. Хайде, влизай. Сам, влезни, моля ти, хайде. Айде. Може 15 минути и излизаме. Ние гледахме в 4 години, като се преоблечем, докато се оправим, това стана. Айде. Плувай. Ще плуваш ли, Ивонка? Приключихме с басейна, изкъпахме се, оправихме се в стаята. Ти какво прави? Вана, спяна. Да. И михме косата, нали така? Нали? Ей. Сега отиваме долу да вечеряме. Няма сладолед, тати, за теб. Ние за нея по принцип. Май няма сладолед. Добре. Хайде да се оправяме. Дай, мамо, ставай и аз ставам. Си само си на ризата и тръгваме. Отиваме на вечеря, че трябва да хапнем. И после да лягаме, че това тук малкото разболи, че му ще шпинка вече. Къде отивате? Да я дам. Вземи ли сладолед? Много да си малко, брат. На тати много му ходи раничката. Супер, аз чакай да се сложим. Кеф на тази лампичка тук между другото, ще прави много тъмно. Наистина е по-добре да затъмним да Се изима в кажа. не трябва. Чакай, сега ще дойде основното си малко. Не тебе ли да, хайде. Ама когато правиш на здраве, се гледа в очите. Сега гледаш малко в очите първо. В очите да ме гледаш. Тати. Айде. Не искаш да направим много тати. Сега ще дойде основите си малко. Да, те харесва и тази салата. Това бе, давай. Аз мисля, че част от салата ще се наеде. Това бе, ти е сладко. Ай, сега да го... Давай сега тук да я намерим бутичката. Тати. Тати след малко ще дойде. Тати, докато дойде с какво се занимаваме. За хотела вечерта. Доста добре, между другото. И тук паркет. Ти да взема на Ивон. Иска да рисува.
Понеже е скучно в ресторанта, трябваше да вземем фломастрите на сесера и листчета за рисуване. Лабиринти и думички. Мама, добре. Защото ти е скучно и не оставяш мама и тати да се навечерят. Къде? Ето фломастрите. Защо? Ама искам да си вземам. Ай, ето имаш фломастър вече. Ето и листите ти е донесла. Така че сега ще имам мир. Спокойствие. Да, евентуално. Малко спокойствие за мен и мамо, нали така да? Inner peace. Would whoever is making that flapping sound quiet down? Може ли малко спокойствие сега? Не. Не, още не. Какво още искаш тогава? Кажи. Ама ти не си на вечеря, ама. Чакаме вечерята да дойде. Човек спълчал ориз, някаква леща, индийска леща. Едни картофки за всеки случай, ако не стане доволни. И аз като от MasterChef ще го презентирам. Веднага имаме пепър сос, пилешко филе, канапе от морков, канапе от картоф, Мамо, виж! гриловани зеленчуци. Харесвам. Ние Иванчо ще ям това сос. Пепър соса ли? Пепър сос ли? Мисля, че е пепър сос. Не, защото е усеща се аромата на кубус. Няма ли да ти пари? Пробвай това. Това е сос ли? Аз ще си сима ли? Това е с месо. Пробвай го без месо. Месо е много по-хубаво. Да, месо е по-добре. А тия смисливи какви са там? За украса? Не знам. Не знам какво е. Няма да го ям със сигурност. Дай да го питам. Това ще са смисливи. Или някакви техни. А, не. Това са някакви шушки, да? Шушки. Си с това картофено пюре от това, което го правиш и ти на прах. Не си наша вода. Едно време ще има. От едно време е да го правиш. Сега дайте ще опитва на мама супата. Леща, индийска леща. Това бъркоче, как да се го ям? Давай. Ще гасиш с гъс. Аз ще гаса. Третия раз за ти ми го предложи. С супата. Да го снимаш тази. Индийско, това е. Точно индийско. Хареса ли те? Не. Ще видим айскрима на Иванка. Това не е Иван, това не ме е такова. Харесва ли те? Добро утро, бе. Маугли. Тате, като гледам, май си се наспала, а? А, тате? Не спи ли си? А? Кукурукуру си ти. Престоя свърши.
Ивонка, мамо, доволна ли сте? От изненадата ли? Да. Доволна ли си, мама, от изненадата? Всяко едно пътуване за тебе е приключение. Приключение за нас. И за нас също, да. Така, добре. Следваща дестинация, парка в Лизбън. Малко бях на този букет, ако питаш ме. Emotional, damn it! Няма угодия, разбирате ли? Няма угодия.